Ето го сега официалния коментар. Вътрешният министър Иван Демерджиев говори в момента. От Мирела Дончева ще разберем какво казва той. Територии, на които действа различно законодателство, нито ще има хора, които стоят над закона, така че нищо необичайно не се случва. Ако повече ще има, когато се съберат доказателствата, ако кмета на община Кърджали не е извършил престъпление или някакво правонарушение, няма никакво основание да се притеснява, така че не е задържан, отведен на разпит. Може ли да повторите какви са мотивите за неговото задържане? Мога да повторя, касае се за съмнение за извършено длъжностно престъпление по повод на обществена поръчка. Стойността на обществената поръчка е значителна, над 5 милиона е поръчката. Както казах, съмненията си, че е въздействано при избор на изпълнител, както и че не всички работи от тези, които са актувани и заплатени, са извършени. Проверяват се тези обстоятелства. Моля? Не мога да ви кажа точно колко е назад във времето. Не си представяйте, че влизам в детайли по всяко едно производство. Това е работа на съответните директори областни, на съответните началници на полицейски управления. Нещо важно обаче, понеже по-рано в Кърджали имаше така действия процесуални, за които трябваше да съдейства прокуратурата в Кърджали. Има там един заместник окръжен прокурор, който се казва Дафин Каменов. Този човек веднъж осуети такива действия, подавайки отвод. Това наложи да се докладва делото на апелативния прокурор на Пловдив. Оттам да се върне, което обезмисля всички действия, тъй като отново по неотложност трябваше да се съберат документи. Сега има данни, че този човек отново се е намесил и се е опитал да осуети въпросните действия. Апелирам към изпълняващия функциите главен прокурор, апелирам към Висшия съдебен съвет, ще внесат цялата информация, но да се вземат мерки. Имахме някои разговори, тук ще отворя скоби с изпълняващия функциите главен прокурор. Имаме уверението, че ще работим. Имаме уверението, че българската прокуратура ще си влезе също в функциите. Имаме уверението, че ще започне стриктно да прилага закона. Има такива действия на определени места. Има така насоки, които ни карат да сме оптимисти. Но това е един лош пример и се надявам изпълняващия функциите главен прокурор да взима мерки своевременно. Тези примери да не се мултиплицират и да не се осуетяват или затрудняват наказателни производства с действията на отделни прокурори, които очевидно имат някакви обвързаности или други съображения, но след като се отвел прокурора, очевидно има някакви връзки между него и хората, които касаят тези производства. Разбрахте от вътрешния министър. 5 милиона лева обществена поръчка стои в основата на ареста на кмета на Кърджали, както и има съмнение, че окръжен прокурор в Кърджали стои в основата на осуетяването на разследването срещу него. Ексклузивно вътрешният министър Иван Демерджиев очаквайте в още от деня днес.